Здравейте отново с въпросите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Сега ще се спра на два въпроса, които са свързани с представянето на отбора на Рено. Изпратил ги е Иван Йорданов, който пита защо екипа на френската компания се представя толкова посредствено под средата на колоната, дали е заради колата, пилотите, толкова ли е по-добро шасито на Red Bull и естествено пак в тази връзка е доколко Кевин Магнусън и Джолиан Палмър изобщо могат да бъдат пилоти в подобен силен отбор. Тя могат ли да бъдат сигурни за местата си или ще бъдат заменени от състезатели като Естебан Окон и Сергей Сироткин. Значи, ситуацията в отбора на Рено в последната, бих казал, половин година е много динамична. В предишния брой на списанието ние имахме интервю с Фредерик Васьор и в него той подробно описа как точно в момента се структурират двете звена на отбора, едното в Енстън, другото в Вили Шетион. Просто като в повечето подобни проекти в Формула 1, за да се постигнат някакви резултати, е необходимо време. В Енстън страшно много хора напуснаха отбора, отидоха в различни други екипи и сега просто отбора трябва да започне да работи ефективно. Шасито само по себе си е старо наистина, недостатъчно добро, това е повече от ясно, но екипа, който прави автомобила в момента, също не е изграден напълно. Значи те назначават буквално по 30-40 човека в последните месеци на работа, които трябва да намерят своята позиция в структурата, да започнат да работят в хармония с останалите и тогава ще видим резултати. Чисто финансово нещата са обезпечени, т.е. Рено са заделили достатъчно добри средства за развитието на отбора през следващите няколко години. Виждате, че задвижващата система в колата на Red Bull, която е много по-добре изградена, която се променя много по-добре в сравнение с Рено, защото при Red Bull структурата не е пипната. Нещата се получават при тях по един изключително ефективен и добър начин. Има видим напредък. Така че при Рено просто ще започне едно постепенно изграждане на колата през следващата година, 2017, може би тя ще е по-добра от настоящата, но това, пак казвам, не е 100% сигурно. И след това вече стъпка по стъпка, в един период от 3-4 години, отборът трябва да се изгради и да даде много по-добри резултати. Що се отнася до пилотите, с една лоша кола, и най-добрият пилот не би могъл да изяви себе си по най-добрия начин. Значи Джолиан Палмър прави наистина доста грешки. Той е много агресивно атакуван в момента от страшно много страни. По същия начин горе-долу стоят нещата и с Кевин Магнусен, макар че неговият талант вече бе забелязан в годината му в Макларен. Макар че той бе отстранен от отбора и поради много-много различни други странични фактори. Все пак към Кевин има много по-малко съмнения, отколкото към Джолиан Палмър. Но с този автомобил, който буквално не стои върху бордюрите, много тесен прозорец има за възможни настройки, за работа с гумите и всичко останало, за пилотите е страшно трудно да покажат каквото иде от своето умение, тъй че не смятам, че при тях има за момента проблем. Да, Естебан Окон или Сергей Сироткин биха могли да бъдат ангажирани също, особено на местото на Палмър, ако той наистина не успее да демонстрира дори малка част от качествата си, вероятно ще бъде заменен с някой от тях, а пък тяхното представяне ще бъде съмнявано с това на Кевин Магнусен, но пак връщайки се на основния въпрос, смятам, че колата трябва да бъде поне една идея по-добра, по-стабилна, да не създава толкова много проблеми, защото те имат също много дребни и по-едри технически проблеми в хода на всеки един състезателен уикенд. И тогава ще можем да оценяваме по-добре и качествата на пилотите. В момента просто всичко е в един етап на изграждане и трябва да мине известно време, поне още половин година, поне да дойде началото на 2017, да видим как ще се променили колата и
стъпка по стъпка вече оттам насетне ще бъде интересно да наблюдаваме изграждането на този отбор, защото потенциалът е огромен. Значи фабриката Фенстън е една от най-добрите. Центъра, който направи CFD, центъра, който направи Рено още преди да се раздели с отбора, последния път е изключително добър. Има хора като Ален Перман, който е от времето на шампионските години на Алонсо там. Има други специалисти, които са много добри. Тъй, че бъдещето със сигурност ще бъде много по-добро от това, което виждаме в момента. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.